Искате ли да проговориме, защото част от кандидатурите са доста еднозначни, в смисъл и твърди. Ще не почива. Преди почивката, преди почивката, след като имаме шорт-лист, Аз не държа. да, точно да направим едно... Искате ли да пиша? Аз съм вечен доброволец за писане. Чудесно, Заро ще ме отмениш. Аз имам всички, които са повтарят, съм ги отбелязал. Да ви сложим тях на листа като категорични, нали така, или? Те са 5-6 човека. Само един въпрос. Когато номинирахме Лаунчкът, това беше Варов. Любо или Любо и съдружника му, мисля, че и се казваше. Аз по-скоро Лаунчкът се представях. Като Лаунчкът, защото... Те са 11 станали 15 човека. Не, водещите са двама. И аз другия не го познах, запознах се това лято с него и също ме четлязки приятно. Да, но че никой не го подкрепи това смисъл. Предлагам да запишем само тези, които се дублират, така че е по-красно. Всички да запишем, за да им дадем проговаряне. Защо правим жидана номинация? Нека ги проговорим отново. Добре. Като ще проговорим само те, които не се дублират, според мен. В смисъл тези, които са предложени само поведнъж, за да видим дали ще намерят подкрепа от повече. Или всички да всички на равни начала, всички на равни начала, едно за друго. Защото когато започната в се е случвало, ние при нас на работа много често го правим това, някой, който е имал смешна еднократна номинация да спечели, някой дете са го казали да падне още на първо гласуване. Това се е случвало, да. И при нас. Никой не иска всичко освен мен, нали така? И аз пуша много. Нещо при дете ми мога да пуша без да прекъсваме. Ако искаш докато Заро пише или Заро аз да пиша, ти да ходиш да пушиш, що е възможно? Това е още 2 минути ми трябва. Трябва в нети. Добре, си да изслушам. Както нямаше вода за отказваш на Варов, да. То за нямането, по-скоро проблемът е, че няма нещо, което да е... Ако мога да префразирам Варов, няма нещо в бъдещето. Има, подкрепяме някакво усилие, което се полага, защото се полага, не защото е наистина вау. В смисъл, на всичките номинации, тези номинации отразяват трагедията на сегашното време, което е четвърта година депресия в бизнеса. И ние като част от бизнеса няма как да не... Основната теза на последните времена е, че трябва да спрем да го наричаме депресия, да го наричаме ситуацията. Защото видимо така ще бъде. Няма да ги събереме за... Колко? Пускасти, моля. Те почват да се повтарят след много. Благодаря на господин Петров, че я поясни моето неясно сказане. Както винаги лети в облаци, и не може да си изкаже. Тоест, депресията, ситуацията и кризата. Кризата спира да е криза. Аз само искам да знам чисто технически.